Плътността. Днес ще ви покажа един прост научен експеримент, който можете да опитате от дома, за да научите повече за плътността. Започнете като вземете празна чаша и добавите малко вода и оцветител за храна, след което добавете малко сироп. Ще добавя още малко вода, за да направя слоя малко по-плътен. Накрая напълнете чашата с малко олио и оставете да си почине за около 15 минути. Тези течности се разделят на различни слоеве, защото са с различна плътност и не се смесват. Сиропът е с най-висока плътност, така че той седи на дъното, а олиото, което е с най-малка плътност, се издига на повърхността. Опитайте се да пуснете различни предмети, за да видите какво ще се случи. Ако пуснем тази метална гайка, която е наистина плътна, можете да видите, че потъва точно на дъното. Но ако взема това грозде и го пусна през олиото и водата, то остава върху сиропа. Това е така, защото сиропа е по-плътен от гроздовото зърно. Доста готино, нали? Сега ако взема тази пластмасова капачка от бутилка и я пусна вътре, тя бавно потъва през олиото и остава върху водата. И накрая, ако взема това парче гъба и го пусна вътре, то стои на повърхността. Това е научен факт, потвърден с неоспорими доказателства, че когато предметите се поставят в среди с по-малка плътност, те потъват, а когато се поставят в среди с по-висока плътност, те се издигат или изплуват. Например, камък, поставен в вода, ще потъне, защото плътността му е по-голяма от плътността на водата. Същото ще се случи и с котвата на кораб. По същата причина, пълните с хелий балони се издигат, защото са по-леки от въздуха. Подводниците изплуват на повърхността, когато баластните им резервоари са празни и съдържат въздух, и потъват, когато баластните им резервоари започнат да се пълнят с вода. Ето как те контролират дълбочината си в океана, като регулират съотношението на въздух и вода в резервоарите. Доказателство за това е и балон пълен с 50% въздух и 50% хелий. Тъй като хелия е по-лек от въздуха и съотношенията в този случай са еднакви, то балонът остава фиксиран във въздуха без да се издига или пада. Отново, както при кривината и въртенето на Земята, нямаме практически доказателства за това по-малките обекти на Земята да гравитират, обикалят или да бъдат притеглени от по-големите обекти. Изглежда твърде удобно, че тенденцията на гравитацията да кара по-малки обекти да обикалят около по-големи обекти е валидна само за земното кълбо и всички предполагаеми околни планети и звезди, нито една от които не можем да видим движение или да орбитират. Дори когато изучавате твърденията на учените магиосници за така наречените планети и луни, техните изчисления започват да работят срещу тях, както посочва Ерик Добей. Нютон също така теоризира, че океанските приливи и отливи на Земята са причинени от гравитационното привличане на Луната и в сегашно време това се преподава навсякъде. Ако обаче диаметърът на Луната е само 3475 км, а земния е 12740 км, използвайки собствената им математика и закон, следва, че Земята е 87 пъти по-масивна от Луната и следователно по-големият обект би трябвало да привлича по-малкия към себе си, а не обратното. По-голямата гравитация на Земята е това, което поддържа Луната в нейната орбита. Тогава не би било възможно по-слабата гравитация на Луната да измести земната, особено на морското равнище на Земята, където земното привличане би трябвало да надмине лунното. Лунната гравитация наистина би могла да измести земната и причинява приливите и отливите, вличайки водите от океаните и моретата към себе си, не би трябвало да има нещо, което да спре тези води да продължат нагоре и нагоре към своя по-силно привличащ ги обект Луната.